Вие помните ли какви книжки четяхте като малка? По това време издаваха едни малки наистина книжки по 5-6 страници, много ефтини, по левче 2 бяха. Всички деца си ги купувахме, съвсем достъпни бяха. Бяха обикновено отделни приказки от 1001 нощ или от Андерсен. Имаше от български автори, от Рамбо Силек, от Ангел Каралийчев. Обичахме тези книжки. Разбира се, аз имах и по-големи книги. Много от писателите бяха приятели на нашето семейство и са ми подарявали своите книги. Да кажем, Дора Гапе, аз съм била на 3 години, когато тя ми подарява своята първа книга за деца. След това Рамбо Силек ми подарява своите книги, която много обичах. Петиланско царство, пък и стиховете му много обичах. И също Каралийчев с неговия приказен свят. Това бяха мои любими книги. По-късно, разбира се, почнах да чета, и то не много късно, на 8-9 години, почнах да чета юношеските романи на Майн Рид, които на времето много се издаваха и много се четяха. Така че без книги не съм оставала. Какво е вашето впечатление? Четат ли днешните деца? Как да ви кажа, има деца, които четат и други, които не четат. Ние вдигаме така доста тревога, като че всички деца не четат. Това не е верно. В много голяма степен зависи от семейството. Истина е, че телевизията, компютъра привличат децата, губят време по този начин. Не, че това са вредни неща, но в големи дози не са полезни, най-вече не им остават време да се научат уроците, пък или да прочитат книгите, които непременно трябва да прочитат на тази ранна възраст. После те никога вече няма да ги почувстват така, както когато на възрастта, за която са предназначени. Така че в известен смисъл трябва да внимаваме и да полагаме усилия да насърчаваме децата да четат хубавите книги. А когато прочете едно дете хубава книга, аз защо само се заинтересува и после търси подобна книга, която ще му достави същото удоволствие.